Здравейте на всички от камеразаклад.com. Днес иска да ви представя камерата KZK3. Точно какво има в кутия. Камерата. Вътре има HDMI кабел от камерата към телевизор или към лаптоп. USB кабел. Стойката за колата. И зарядното. Това е отпъкването. Тук е самата камера. Дизайнът е като на фотоапарат. Тук е HDMI, USB, има две LED светлини, дисплей е 2,7 инча, LCD, снимави формат до 1920 по 1080 пиксела на Full HD, има Motion Detection, батерията е вградена. Работи с micro SD карта до 32 GB. Копчето за включване. И това е всичко от нас.